fuera tu cuerpo de comprar. Да, да, да. Ай, Саша, още е. Колко е? Още 10. Да. Значи, да, ще ши. Това мечка ще има. Не, не. Ай, мечка, само така. Мечка, аз ще умрем от глада, не съм ял цял ден, бе, да. Сега ще всеки вече го направим от така тази. Ай, давай. Стави 4. Саш, напърви поставим 10. Аз ако мога ги закръгвам, ще няма ги закръгвам. Седем. Ама това, ако и вие тия дете си ги били, направо другия път ще ги открият. Каса, що си заслужи и ми дава. Ще бъде официално награден. Снимка и почета. Девет. Е, я виж даже... 24 плюс 9, 113. Аре, мечка, аре, минус 113. Саша, смивка. Снима мечката, снима мечката, ама я казвам мечка, ако стати. Смати моя балаба. Ти, Саша, влез, после за тази ще видиш мечката. Тормози ми сега, като ти ще видиш. Е, ма вчера на масата, сайта и така да тормозия това. Ама, сега, я вари седни върху него отгоре. Да, мечка, ще можеш с мен? А, добре. А, така! Давай, тигре! Добре, добре! Ай! Точно като се нагъзи така! Добре, точно така. Оп, ай сега. Оп. Дигай го топ предния крак, бе! Аре, Дмитко, опа! Добре, добре. Просто... Не, той се е доста... Нокия се е доста. Добре, бе! Просто е перфектно. Дмитко се е доста. Да, перфектно. Затова че да ти гръхна с него. Я, я. Айде, пусъл. Снимай, още сега, още сега. Да, аз съм начинал. Айде, Дмитко! Айде, Митко, трябва да му кръвшиш коко. А, така! А, опа! Добър лоб, опа! Давай, още! Още можеш, тигре! А, добре, добре! Просто, добре. И сега, а, добър вътрешен лоб кик. Айде, още един вътрешен лоб кик. Айде, след това да си... А, така! Той да се нагъзи, да забиш и нещо от газа. Точка! Точка! Той... Танцувай казачок, той иска да играе хороса. Митко, айде! А, перфектно. Е. Оп, оп, зелен боб. Айде. О, а, чак. Оп, дебил. Айде, той обърна гарда вече. Удри да пада. Удри да пада, бе. А, то, случайно ли се обърна гарда? Айде, удри да пада, бе. А, така. Айде, удри да пада, бе. Давай, давай, давай! Натисил се! Умре, бе! Натисил е! Дай пак, дай пак, дай пак. Ай, толкова, толкова. Is it done?
трябва да го блокира. Айде да блокира го. Удре, Ладо! Айде да блокира го. Удре! Я сам буду. Я сам буду.
Имам, бе. Айде, Каню! Нали ти покани, това паниш, бе? Дай го! Дай! Бъй! Дай, дай! Браво! И сега ще се разпи.